Здравейте, днес ще покажа как ще направите сервер на Minecraft. По-опер се казва сервера. Чакайте да влезнем. П. Чакайте, видите. По-оперс. Видите го по-оперс. iPadS е... чакайте... Какво правя? iPadS е с... Г... О боже, много съм натъжен. С Г... Едно... Точка... Л... Б... Какво правя? Извините. Л... Б... С... Г... Точка... Нет. Няма влизам в него, защото съм го направил. И... Така, кой беше... И ето го по-опейс. Няма ти. По-опейс. И ето го по-опейс, хора. Това е. Ето го Survival Games. Ето го и The Walls. Ето го и The Sleep. И Skywars. Както виждате. Skywars. И ето ги, тук влизате серверите. Аз най-много влизам в Skywars. Той ми е много интересен просто. Да, интересен е. И да ви казвам, те почвам поредицата на Minecraft първи епизод. Почвам. Първи. И после взема да направя на... Как се викаш тая игра? На една... Небулоус. Да, на Небулоус се казва. И това е с този епизод. Ще се видим.